Ja, wir müssen jetzt hier die Така, ама всичко е топ. Имам право да се хваля много, но съм скромен и се хваля по-малко. Стана просто диамантена воля. Ей, гледайте. На който и да е от вас диамантената воля, ще умножите по 10 и такава е моята. Обаче диамантена воля само ядец. Ама абсолютно на един хубав голем ядец. Диамантената воля, ако не я свържеш, ти с останалите два инструмента, за които говорих вчера, ум, сърце и воля, нищо не става. Убедил съм се не десетки, стотици пъти в това. Стотици. А лично аз съм правил такива неща, което е бедна човешката фантазия. Едно и също нещо. Стотици пъти. Никакъв ефект. Казвал съм го и пак ще го. Една йота да имаше подобрение. Един плюс само. Ама съвсем малко. Щех да го правя не 30 000 пъти. Нямаше. Нали воля? Воля си искам. Ама с простия акъл и с суденото сърце не става. Трябва да влезат в синхрон. Значи, в хармония, ума, сърцето, т.е. духа, душата и волята, и тогава става. Това са тики инструмент. Иначе, не. Пловдив съм го написал, дали пет алмазени рози, не знам. Подпирам се, пия си кафето, така, но ние работят нещо с голема брада съм. Имам пи така на духовен човек или на духовен разбойник. И идва една жена, спине ме гледа по тях. И аз викам, и тя вика, добър ден. Викам, добър ден. А вика, става да ми изглеждате много мъдър човек. Точно такъв съм, учи шестица. Аз съм тук, за да давам акъл. Кажи какво е. Ама може ли да седнем там на пеката, че крак ме боли, я имам 20 болести. Може. Сядам. Това съм го описал великолепно в книгата, но се повтаря. Викам, казвай сега какво си, що тия болести, това ме погледни, мене съм слънце. Тя вика, знаеш ли, ти сигурно не ядеш месо. Не, как месо бе? Аз съм вегетарианец, веган. И аз 22 години нямам. О, ти трябва да си абсолютно здрава. По-здрава от мен. 22 години, викам, аз тук от няколко години. И тя започна. Ами тия докторите, виж, кръка ми за да стана крив, иска да го чупат. Два път чупат го, давам им 3000 лева, правят го, пак не става. Пак им давам още 3, не знам какво. Викам, така ли? Но защо? Я гледай ти. И тя като почна. Викам, сега кажи ти нещо, кой обичаш, кой не обичаш, нещо така, какъв ти живот. И тя като почна. Сина си и мъжа си. Ама ненавист, ама омраз, ама геолога. Ма те са некъдъници, те са паразити, те са... Така ли? Ау. Ето откъде били болестите на тази хубавица, на надсредна възраст жена. Така. Заради това наистина нашите мисли произвеждат паразити. Се казват ментал. Нашето сърце произвежда паразити, те се казват астрални. И нашето тяло произвежда паразити, те се казват физически, материални. Но всички менталните стават материални и астралните също стават материални. И всичко ни се трупа на тяло. Паразитите съществуват сега, когато говоря по моята тема, леко ще ги засегна. Защото трябва да ни станат ясни много неща и много работи. Нашите лоши мисли на омраза, ненавист, недоволство, особено от живота и от каквото и ще да е, една негативна мисъл, произвежда винаги едно малко паразитче, то е още само проекция. Ето, рисунка на стена. За да се съживи тая проекция, аз трябва да водя точно един такъв живот. От всичко да съм недоволен, много голем да съм гад и буклук, и психически, и физически, да правя подлости и кал на много хора, да излъчвам само лоши мисли към всички и всичко, и това почвам да се съживя. Как? Преминавайки от висшите нива, където е само белег, форма, нали?
холографско изображение, преминава в телата, по-надолу, по-надолу, и като стигна до физическото тяло, хоп, стана червич. Плосък червич, кръгъл червич, паразитче, бактерия, бацил, не знам какви, хубави паразити. Има и външно и вътрешно. Когато една маса, едно общество ги прави, тогава какви хубави паразити стават. Кърлежих, поляната е пълна с кърлежи, плажа, навсякъде кърлежи. Ама откъде се кърлежи? От нашето съзнание. Защото колективно сме ги направили. Те затова са отвън. Но нашите лични прекрасни паразити, които са у нас, юначаги, които ни мъчат и които ни тормозят, но ни водят по еволюционния път, ние сме си ги направили. Те пак са произведени някъде, но нашето съзнание лично почва да ги засмуква от нищото, от виртуалното пространство, прави ги у нас и започват да действат. Идеално, прекрасно, чудесно, великолепно, защото според мъдрите хора те казват, всичко е за добро. Всяко зло за добро. И колкото по-зле, толкова по-добре. Аз съм го изпитвал на собственото си гръче. Така. И това е така. И една сутрин ставам, след като съм правил йогийски упражнения. 4 часа нощем, 6 часа денем. След като съм се старал, какво ли не, само и само да ми минат онези неблагоразположения, нали воля, но не акъл, не и сърце, като не влагам ум и сърце, значи нищо не става с един инструмент, само един. Това е точният код на Вселената и трябва да се научим да го прилагаме навсякъде. Не го ли прилагаме от божествена гледна точка? Само не бех ставал сутинтайка. Господи, бе, помагай ми, бе. Тук има нещо, ме мъчи, бе. Господи, ето сърцето ще си дам, бе. Обаче искам да ми мине. Не се сещам изобщо за небето. Не се сещам за никаква невидима сила, за нищо. Кютук. Отивам. Не, йогите така са го направили. Три съндъчета, едното с пясък. Едното с по-едълчекъл, едното с много едълчекъл. И аз като дивах един час в едно приходя, което взима отвънка с някакъв, аз не мога да тичам мост, да правя тренировки. След това един час в другото съндъче, след това в третото съндъче, след това йогийски упражнения, дишане, работи, дивоти и каквото ви дойде до главата. 1000 дни. Никакъв ефект. 1095 дни са 3 години точно. 1095. Никакъв. Нищо подобрение. Същия кютук, също ми е тежко, също съм зле. Боже, една сутрин се сещам за Господа и вика, абе Господи, да съм идиот, да съм ненормален, аз не съм добър. Що не стана си изпия кафето с приятелите? Езичко, майната му на главно по една лъжица, да си седна. Какво се мъча? Стига толкова, делим и нощем, съдрах се. Кой е правил тия работи повече от мен? Бял човек. За риската раса това е много. За останалите раси това е малко. Те трябва много и много усилия да полагат. За риската раса. Знаете ли какво става ли, какво казва лечителя? Димко. 50-60 вани с билки и всички болести минават. 50-60 вани. Те се правят през лятото 50-60 дни. 100 дни да направиш вани. И това е истина. Потопен в билки. Прочетете го, вижте всичко подробно. Защо да ви казвам? Защо влизаме в подробно? Това е самата истина, която говори. 50-60 пъти. А не 500-600 или 1000. Белия човек оздравява. Бързо и точно, защото е последен модел Мерцедес. Казвал съм го и пак го казвам. Останалите не са последен модел Мерцедес. Юс са по-здрави, но не са. Били са някога, защото са по-близо до земята. И сега, след една минута ми започва беседата, която се казва какво? Еволюция на съзнанието или еволюция на разумността, първа част, втора част, пътят на душата и трета част, преращата. Може да ги объркам малко, а няма никакво значение. Важното е, че няма начин да не позапомните нещата. За това ще говоря. Ако говоря за това, постепенно ще казвам и за тия неща, които току-що говорихме. Как идват тия хубавини, чрез най-напред нашето съзнание идват у нас. И нашето отношение към нещата и към един несвойствен, неприродосъобразен начин на живот. Тоест,
от нашия просъкъл си пак. Това е. И така. Еволюция на съзнание. Казал съм го и пак ще го кажа на бърза ръка и не много подробно, защото нашия татко и създател на всичко прави разумността. Това е големият челън. Това е нашия татко. Абсолютно над всичко. То от неразумното и от нищото прави нещо, и от неразумното прави разумно, и от нереалното прави реално. И тук имам право да ви кажа повече. Обаче беше като е направена една разумна същност. Най-маничката клетчица с ядро. И нещо се върти около него. И нещо мига, нещо диша. Има някакво движение. Има нещо. Се влага. Добре. Еволюцията от материалните света. В камък. Да. В камъка атомите и молекулите са абсолютно живи и разумни. Това е обаче най-нишия разум. На твърдо. След това има по-виш разум в течна среда. Още по-виш разум в газообразна въздушна среда. Още по-виш разум в етерна среда. И още по-виш разум в огнена среда. И до тук имаме четири наистина основни елемента, като етера го казвам, че между въздуха и огъня е свързващ елемент. Затова не го взимат отделно, а има четири стихии. Коя е петата стихия и петия елемент? Знаете ли? Човека. Всичките елементи са у него. Следователно и правят петия елемент. Висшата разумност. Висша разумност. Защо? Еми защото имаме подсъзнание, съзнание и свъхсъзнание. Но човек има самосъзнание. Станаха четири. Подсъзнание, съзнание, самосъзнание и свъхсъзнание. Свърхсъзнание е божественото съзнание. Докато не стане светия, а и на светия архангел, то е запечатано, няма го. Гледат и само сила. Обаче, съзнанието общото, което е горе, духа и душата са едно цяло. И пак, дори едно цяло са от две половини. Душата е на нещо, което е подвижно. Винаги съм давал примерно с ротори и статори на един електродвигател. Статори е духът, той си седи, а ротора душата се върти. Изменя се. Горят на мотки. Нам какво си става? Тя поема неща. Тя се обучава. Свърхсъзнанието няма защо да се обучава. То е направено само с висши разумни клетки. На него не му трябва. Но, за да това свърхсъзнание, което е у нас, което е вложил Твореца, ще получи пълната информация и пълната опитност от душата, която отива да се жертва, преминава през всички перипетии, преминава през чете всички станици на живота, преминава през всички останали неща, докато се изравни по него с чистота, с разумност, обаче вече набрала опит и тогава пак заминават при отца. Като слизат от отца надолу, така, духа и душата се разделят. Казвам го символично. От едната страна е душата, от другата духа. Духа винаги върви с нея, но никога не се намесва в нея. Каквито и дивоти да прави. Дали е престъпник, дали е цар, дали е жрец, дали е господа, дали е овчар, дали е метач. Не. Само тя набира опитност и върват заедно, но все едно, че свърхсъзнанието го няма. Това е висшето съзнание, което е от Бога. Това е еволюцията. Душата върти на високи обороти и трупа опитност. Всичко е опитност. И всичко е за наше добро. Каквото и страдание да дойде, каквото и изпитание, каквито и болести, каквито и паразити и паразитчета, малки, големи, средни и така нататък. Каквото и що не,
то е направено за наше добро по някакъв модел, по някакъв кълб, по някакъв начин. Да. За доброто и за еволюцията на човека. Така. Говорим за еволюция на съзнанието и продължаваме. Както казах, съзнанието почва от гъстата материя, след това преминава от гъстата материя в по-рядка материя, т.е. във водна среда или гел. След това започва да се ражда. Молекулите, атомите преминават в чехълче, амеба, нещо живо, което трепти. Преди да стигне до чехълче, амеба, преминава през растителния свят, растителното, тъй нареченото растително царство. Цветенце, това онова, това не значи, че не са разумни и хубави съществата. След това минава през животинския свят вече, когато стане подвижно, има вече движение. Кар. Кар е движение, нали е кола. Значи, когато започва да се движи растението, то преминава на една по-висша форма. Примерно ще кажа най-простия символичен пример. Отвънка растат е там. Лалета, перуники, рози. Когато това премине в червиче, макар че червичето, ако погледнеш, е нищо, но пълзи по земята и се мести на 10 см. На 20, на 50 на метра. Има усещаемост, като го пипнеш. Докато растението има усещане също, освен това ти чете и мислите ли си добър или лош. Има чувствителност, но тя е много по-слаба, отколкото на едно живо същество. Живото същество веднага получава стрес. Ако боднеш един черви с карфица, той моментално се свива. И ти какво правиш? Нарушение на хубавите природни закони, а оттам и на божествените закони. Защото си направил стрес на едно живо същество. Макар че вижте, на земята няма закон, който защитава червичето, черно на бяло. Макар че има различия защитени на видове от растителния свят и от животинския свят. Но специално за това древните работи няма закон. Но то е живо същество. Е, разбира се. Живите същества, според нашето съзнание, и ние ги разпределяме на полезни и вредни, като имаме паразитите, за нас са вредни, нали? Трябва да ги изгоним. Откъде знаете, че са вредни? Значи, може да са били полезни точно за нашата еволюция. И точно на нас. И точно каквито ни трябва. Природата нищо не прави. Небето нищо не прави без смисъл и без значение. Без смисъл и без значение. И то как го прави? Много посочно и много пластово, както грее Слънцето. Голее Слънцето, лъчи от всекъде. И от тази страна, и от оная да минеш, и от космоса да го гледаш, и под земята да го гледаш. Едно и също. Лъчите свет. Това е разумността. Нищо без смисъл и без значение. Пак го казвам. Ама това е безсмислено, ама това е безполезно, това е нелогично. Да, материалното и земното е логично, невидимото е нелогично за човешкия ум, защото не може да го познае, не може да го види, не може да го разбере. И каква е задачата на мен и такива като мене духовни наставници и просветители? Ами чисто и просто да научиме всички да мислят троично, космически. От гледна точка. И най-напред да мислят от божествена гледна точка, аджеба, това защо стана. После от ангелска гледна точка, духовна, и чак накрая от човешка гледна точка. Когато започва да мислят лично, на което съм го казвал неведнъж, на небето, не 5 години да ме учи, да ме, как да се обърна лично аз съзнанието. И то на мен е 5 години, а да не говоря за другите. Все пак аз се смятам, че съм слязал от декъде и там слизам с някакви способности. Уж съм по-гъвкава материя, уж съм по-хубава глина, от която гранчаря може да направи едно гърне. Може да направи една ваза. Викам, аз съм глина, ама от тая, каолин, хубава, бяла, порцелан се прави. Другата една жълта глина, една червена. Прави там каквото знаеш. Така. И въпреки всичко. А за другите и за това разбирам хората, уважавам ги, и гледам бавно, легално, спокойно да стане това. Обаче, кой колкото си е отворил съзнанието, толкова може да приеме. Защото трябва да махнеш тапата на шишето, за да нарежбата течно. Но най-напред трябва да го му изсипеш старото съдържание.
чашата си спазва, измива се и почва ново. Това сме ние. Ама искате в пълната чаша да наливаме. В пълната чаша кой знае какви работи има, тя да изпазва. Старото съзнание тела да си замине тотално. Дори и с старите хубави добродетели, за които пак казвам, те са егоистични. Каквато и да е любов, викат прекрасни, давали са си живота най-светлите умове на човечеството за добродетели. Благородство, благоразумие, великодушие, любов, мъдрост, истина, справедливост, щедрост. И какво? Да, давали си ги. Чудесни са, герои са, мъченици са, светии са. Всички се Господ ги е направил такива. О, обаче, ако са знали това, което аз знам сега, може би малко по друг начин щяха да подходят. Но такова е било времето, точно така е трябвало да подхожда. Значи, защото са имали оная степен на съзнание, за да може да повдигат еволюцията на душите около тях с примера си. Да. Защо? Изгарят Василий Врач. Палят колата, гори. Без да каже дума. Казва, аз си кача, не ме връзвайте за кола, ще се хвана за него. Не, ние ще вържеме, случайно да не избягаш. Дали? Той знава много добре къде отива. Вика, неговата дружка му вика, не дай да отива, ще ти изгорят, как в Византия. Това е капан на император. Той вика, аз знам. А, значи, защо? И трябва да им дам пример. Аз ще изгоря, верно. Но трябва да им дам пример, да запомнят нещо. Значи нещо хубаво. Дори чрез това, което е неговото страдание, неговото мъчение. И това като го запомнят, поне малко от малко да им светне на съзнанието и те да оправят пътя си като души. Така, ще говоря така, не толкова подробно. Еволюцията вече, знаете, че почва от най-нищата форма, преминава през, цитирам, Бхагавана Гита, 8 милиони 400 хиляди инкарнации на животинчета, на бактерии, на птички, на рибки, на каквото ви дойде, на къла, докато стигне до висшите бозайници. Кон, затова крава, свещено живот. Камила, благороден елен, и севен лос или там какъвто е. И вече от тогава тая форма има право да се прехвърли глава, кърди, рамене, крака, ръце и да ходи прав. Върви прав. Не и дори като маймуните, и маймута върви по някакъв път права. Върви прав. Има говор. Гърната чакра е развита. Знае кой е. Аз съм Асенчо. Ти си Иванчо. Идентичност. Това се казва самосъзнание. Кравата не знае, че се казва Пенка, Иванка, Драганка, Петанка. Но знае, че е прикарен. Но като премине душата от този бозайник, краждала се много пъти вече. Крава ли, кон ли, какво? Виж бозайник, благороден и разбира се не хищник, тогава вече преминава в човешко тяло. Почва да преминава, затова Господ остави тия цветните раси, за да може от раса в раса да премине постепенно по стълбата на еволюцията, да не е болезнено, да не е рязко. Нали? Е, не може сега. Хубаво конче, гледам го прекрасно, душица, златна, интелигентно и веднага да го направи бял човек. Господ така казва, то трябва да си мине, най-напред ще стане негърче. И то най-загубеното племе там, некъде по Австралия ли, по Африка ли, по Южна Америка ли, не знам. После ще го направи малко червено, нали, ще стане индианче. Така, после ще стане мургаво, ама мургави са много, после жълто, дали синьо ще го направи, пембяло и така нататък, докато най-сетне ще му даде така, що го даде бял цвят. И почва да расте. Не, това е еволюция. Това е еволюцията на съзнанието, на разумността. От нищо тръгва. Така. Продължаваме вече с пътят на душата. Ама дали да говоря отдолу или само да говоря за човешката душа? Не знам какво трябва да кажа и аз,
А и колко може да чуят човешките уши? Дали е разрешено? Но ще спомена така, в общи линии само. Наистина, като погледнем, само тая нашата Вселена, но и нашата галактика, дори нашата Слънчева система, ама има много и много видими и невидими космически небесни тела. Много са. Това, като го виждаме с телескопи, с простокола, не говори и така нататък, е нищичко. Абсолютно нищичко. Американците, на които много обичат точността, нали, цифрите, фактите, и много ги уважавам за това, изкача от нашата система хубавия им телескоп, беше се повредил нещо, му успяха да го направят дистанционно, Хъбъл, и фалчи вече. Къде? Без галактика. Галактиката е голяма, кога си стигнал някакъв, кой го знае. Обаче с изкачането, той взима само в спектъра, неговия спектър, изведнъж вижда, изпраща сведения на американците, от протокола на нашите хубави братя, 150 милиона звезди. Без да го мърдат, на една хилядна, една милионна от градуса. Само в този градус, като е изкочил от Слънчевата система. 150 милиона звезди. Ходи и пребори, разбери за какво става в пост. Когато го изместят малко, на една секунда, нали, има секунди, не знам, градуси, минути, не знам какви си там, и аз не разбирам, ама чета, това го казват учените американци. Виждат, още два пъти по толкова. А, ма това не може да бъде. И после вече не мога да ги пребори. Няма мят. Идват път. След милионите идват милиардите. Ма милиарди звезди. Ами как бе, предо ли милиарди? Ми милиарди. Милиарди по милиарди, като ги умножиш и не знам с колко си нули. От тук до морето. Нули. Това са факт. Така. И следователно, всичко това са разумни светове, в които и там има живи такива организми, разумни, някои са по-разумни, някои по-неразумни, ама всичко е пълно с живот, колкото и да ни изглежда пусто, като пустиня, и в пустинята има живот, нищо, че отгоре изглежда само пясък. На Луната да не говоря пък какъв живот има. А всичко сега започва да излиза вече наяве. И всяка една от тук произведена душичка, разумна, има връзка, антипод или свое подобие в трите свята. Кои са тия трите свята? Земния, духовния или ангелския и божествения. Само че горе има като холографско изображение отпечатък, а на Земята започва да се развива като вид. Така. Душичка има всичко. Само че имаме отначало колективна душа, стадна душа и така нататък. След като умре едно същество, душата му отива там, където трябва и е определено и толкова много съзвездия, звезди и космически обекти. Има си точно определено място, където отива, където е за нея и докъде е стигнало в еволюцията. Дори аз пак казах за нашия котарак. Тук има един хубав котарак и го взимам за пример черен. Вчера седиме тук, той се кричи там на масата, легна на покривката. Не го интересува. Така, доста нахален и арогантен, точната дума, да. И те, има котката, той отива пръв, храни се, гледа, скача на скалата да отмъкне кебапче. Така, имахме, това е истински случай, имахме един черен котарак, който като му дадехме храна, когато дойдеше котка, то отстъпваше от страни и тя се нахамаше. Верно, мъжките котараци ги гонеше. Кавалер. Ми той е минал еволюцията на котарак. За какво повече да е котарак? Господ няма да го държи котарак, ще го направи елен. Ще го направи сърна. Поне овца или коза ще го направи. Так под котарак изведнъж. Защото хищните животни са на много по-ниша степен от тръбопасните. Както е нормално. Това е еволюция. Няма, тук не е нормално, викат да има хищници, ама хищните да са произведени заради нашето съзнание, не заради чуждо съзнание.
Ние сме станали хищници, оттам почва да има хищници. Поне ние сме станали такива. Грехопадението започва с месоядството. Има три грехопадения. Няма да се отклонявам. Четете ми книгите, там пише всичко. Не искам да съм мала подробно. Но грехопадението започва с месоядството. Оттам тръгват нещата. Като виждаш, че няма храна, идва ледниковия период, няма и шума по дърветата, нищо, лягаш и вискаш: Господи, приведи душата. Чиста работа. Той знае какво да направи. Веднага еволюция нагоре, трансформация, всичко е точно. А аз отивам и викам: абе, знаеш ли, че Петко умре на комшията, дай да ходим и да го изядеме. Абе, ще няма нищо да го взема. Айде от месето и почваме. Не искам да ви говоря нелицеприятни работи, но аз съм бил в далечния север, където един ми каза, че наистина там не ги ровят, докато не пукне пролет. И не може, замръзлата земя не може да я изловиш и с фадрома, и с трактор. И заловят. Така в снега. Или в затворени помещения, знам, то си като въртия под много ниска температура, и като пукне пролета вече там, всичко се разкашка. Издавам ги. И тогава вече може да ги погребам. Но един ми каза, всичко говоря от първо лице. Онова, което съм видял, и на хора, които вярват. Вика, беше такъв глад, че някой ходих е вика от тия вече, които са си заминали оттам. Месеце. Не искам да си спомня. Не е ли неприятно? Ама е факт. Виж, защо? Защото иска да си спаси живота са древния. Иска да си спаси телцето. Иска да не умре. Ей, какво от това? Какво пише в Евангелието, ако сте го чели добре? Който загуби живота си, ще го спечели. И който спечели живота си, ще загуби. Става въпрос за земния, за физическия живот, не за вечния. И така. Не искам да ви говоря в пад за падналия самолет, където те пак си изяждат едни други, докато ги открият след 20-30 дена. И ред други работи. Това са факти. Така. И заради това, ми няма. Приминяваш се. Ето това е хубавото. Съгласяваш се. Това е закона на приемането. Т.е. принципа на приемането с подпринципа да се съгласиш. И тогава Бог има грижата за тебе. Иначе то става. И вика, искаш да станеш хищник, месоядър. Искаш да се спасиш. Добре, аз съм съгласен. Това е втората воля на Бог. Пише го черно на бяло в 5 елмазени рози в главата. Трите воли на Бога. Прочетете, прочете 3 пъти, 5 пъти. От един път никой нищо не може, дори който ме е слушал много редовно, не може да разбере. Отведнъж в никакъв случай. Поне 3 пъти трябва да се чете. Според личния код. Един път като я четеш от земя на долна земя. Хайде, отдолу започваш. Втори път я четеш, като гледаш от ангелски повиша фона, повиша фона. И третия път я четеш, както божествата я четат. Това може да разбере. Затова казвам 3 пъти. Ето, 3 пъти и в новите песни, или 3 пъти и 9 пъти се пее. И това е окултно езотерично число, еквилибристично. Не е на празно, нали? Така, пътят на душата, вече, на човешката душа, като излита от тука, тя е една молекула с 3 метаатома и се казва метамолекула, защото е по-различна от обикновените молекули. Сигурно го пише, сигурно ще го прочетете, сигурно го има. И аз заради това няма много да говоря за това. Къде преминава? През ремонтните на депа, на битието горе в Вселената и така нататък. Ама то, сигурно това са написани сигурно хиляди страници, не знам. Обаче, пътят на душата е тоя път. Тя трябва да си научи урока. И аз сега като говоря за пътя на душата, искам да спомена за съдба и за карма, за да ни стане ясно. Но когато тя се отдели от тялото вече, което е чудесно, прекрасно и великолепно, една сфера, цинкъл, нали? Защото иначе тук се движи, докато етерното тяло се разпадне, тя е вече в човешка форма. И след това, макар че имам редица примери за материализиране отгоре на хора, които слизат тук. Така. Материализация и дематериализация, която от тук до
може би 300 години, всеки един от жителите на земното кълбо ще го може. Телепортация и така нататък. Дух, душа, вътре са в метамолекулата. Метадух, метадуша. И семенен атом. Кой е това атомчето? Викат семето. Еми да. Това е атома. Кое е семенството, което израста? Опитността. Единственото наше нещо. Ни душата е наша, ни духа. Те са на Твореца. Слава Тебе. Така. Тая опитност е единствено наша и се прехвърля от прераждане в прераждане. И както съм казвал неведнъж, ако сме нормално грешни, трансформацията, наречена летален изход, с кратката дума, смърт изчиства всичко. Обаче ако не сме и сме правили малко по-големи залите на встрани, и кака карма не е успяла да ни вкара в правия път на съдбата, остава за следващия път, но от много нарушения ни се избира на основното, най-недоброто и то се прехвърля нататък. Ако в следващия си живот пак не може, пак го прехвърляме, но ако слизаме по еволюционния път надолу и ставам от бял човек, от авеню номер 5 и отивам да съм абориген, тогава кой плаща? Ми моите близки. 9 поколения по бащина линия, 9 поколения по майчина линия, ще ми изчистят кармата, аз съм спокоен, аз вече съм абориген. Татко ме плаща там, челен, бил съм бял, бил съм някакъв голям белия дом, я ти тука, я ти там, команди, не знам какво, всичко си е точно. И изведнъж къде? Аборигенче. Ау, колко било. Добре и истина. Душата там. Там е имало, ама еволюция, има еволюция. Та има и еволюция. Ама пак е еволюция. Защо? Мисля, че човек. Значи пак е добро за теб и за мене. Няма еволюция. Няма слизане надолу. Всичко е еволюция. Аз съм, имам цяла беседа за еволюциите. Нали, там влиза еволюцията и символюцията. Все там влиза. Еволюцията, еволюцията и така нататък. Да. Писал съм го и съм го казал, не знам. Така. Но за мен всичко е еволюция. Ев, значи живот. Оттам идва Ева. Ева, буквално преведено е живот. Ева. Така. Прераждането за какво са? Тук вече ще спомена. Малко за жителите на Земята. Много малко, това може къде го прочетете и пак си он хиляди милиони страници си изписа. От прераждане в прераждане, както казах, само най-големите кармични неща ни свързват. Най-напред да направим разлика пак. Повторението майка на знанието, съдба е онова очертано от Бога програмата за нашата еволюция, а карма е, когато излезем в страни, от двете бели непрекъснати линии, от дясно и от ляво, на нашата лента за движение. От тук до безкрайността. Лента за движение. И така, от едната страна обаче на хубавата лента, има две бели линии и от друга две непрекъснати, като нямаме право да ги пресичаме. И аз ако изпълнявам в изпълнение волята на Бога и силата на човешката душа, върва си тук, върта си синжерчето, дават ми се толкова изпитания по-малко. Дава ми се една лекия да изпия, нали? Нещо се скарам с комшията, но не да се избием, да не мразя никого. Бърва. Той е оня, карам. Детски болести са това по-големи. Тая невеста дава ти татко 4-5 невести, ама те са си един същи характер, си, ама всичко е едно и също. Коя да фанеш? Едно към едно. Ама той вика, е, избор имаш ме, моето момче, яко ми, тая руса, чернокоса, тъмнокоса, обаче по-коса е ни също. Защо? Ми те научат. Те за тебе са учители и ти за тях. Ложар си въмиш. Не, не излижаш, белите са тук и тук. А това вече имаш опит. Обаче, такъв, като мен е див и неуправляем, бели линии за мен, по-особено за българина. За банана да минеш през тръвата, газен. И аз да мина от тук, ама цветята няма да къса. Как ма аз букетов тук е такъв? То му трябва три цветя, нали, за зазен свет, той избере 30. Ма нарочно, защото пише не къса и цветята. Така ли има? Така. Това са нещата от живота. И какво правя? О, си, белите ли имен ще спа? Нищо не се вижда, защото отвънка е невидимо. Минава аз. Ей, кака кара ми идва и леко ми вика на ушето. Георги, моето момче, слушай сега. Влезни вътре,
Защото следващия път няма да бъде толкова мила. А, нещо ми има. Гледай, две ръки и пак съм навън. Пак идва този път малко по-силно. Падам, чукам си главата от стълба, като си прибирам, нали, вече си на две или на четири. Викаме, нещо стана, ама... Мога да си спомням за какво става въпрос, нали? А тя вече почва да ме подбира по-грубо и по-грубо. Казвал съм го неведнъж, пише го също. Три пъти кротко предупреждение, три пъти по-грубо. След това почва да те чука в материалните любими неща. И след това вече, от деветия, път нагоре. 10, 11 и 12, последните три пъти, вече много те бие. Значи, бие те в здравето, но някой път те удра и защото оставя любимата ми поли тази причина. Кака ме направила това? Защото оставя любимия. Ами да, нямаш защо. Еми си ни чушок. Точно поли тази причина. Но излезеш ли от белите ми? Ако влезеш вътре, никой нищо. Но ти понеже непрекъснато излизаш, защото всички ти говорят това. Понеже не слушаш себе си. Ако слушаш себе си, който си най-близо до себе си, сега пак ще поумееш. Но в къс светлана ти. Я гледай, бе, комшията ти какво, бе, той те псува вчера. Така ли? Сай го пребих, минава отвънка човека по тротоара. Вместо да се спреш, еми как? Ми си тупаш карма. Ние си тупаме карма с всички мисли, чувства и дела. И с всички думи. Баба ми викаше, светва ли път, що говорим, се греши. Леко на шопски. Що говорим, се греши. Значи, цялото говорене, каквото и да е говоре, няма начин да не сбъркаш нещо. Дори хубави работи, като говориш, ма пак нещо може, дали е емоция, дали нещо да вложиш друго, или да кажеш някоя такава дума, която е нискочастотна, която не трябва да ги употребяваме, тия паразитни думи, те също са паразитни. И така. Това е разликата между съдба и карма. Съдбата е прекрасна. Нито добра, нито жестока. Програма на еволюция от Всевишния. Точно за нас. Точно по нашия единен космически код. Не по земния ни код. По един космически. Но кармата вече е там. И ние си я правим. Защо? Защото имаме избор. Това нямаме, ние трябва да вървим по пътя на еволюцията. Значи, това платно е наше. Разберете ми, имам свободна воля. Никаква свободна воля. Искам да дойде човек и не ми каже свободна воля. Да, щом си светия, има свободна воля. По-малко светия, ако видя някой и ми каже, че има свободна воля, така, само ще му покажа лак. Да му показвам друг. Дали да ми каже. И аз нямам свободна воля. Нали? Така, значи, свободен избор, да, дали ще да пресечеш или да си останеш вътре, но свободна воля, не. Твърдо не, хиляда пъти не. Оние, които пишат хубавите книги, те са за да може човека да има едно самочувствие. Вика, аз съм човешко съзнание, аз имам самочувствие. Дамам ти ядеш месо, пиеш, пушиш, играеш казав. Чакай, бе, какво човешко същество ти си, бе? Каква свободна воля, кой ще ти даде на тебе? Ти си детенце. Не в първи, втори, трети клас. В детската градина. Първи, втори, трети клас. Кои са? Гените на човечеството. Чистите, правени, свестни хора. Първи, втори, трети клас. Вика, съм студент. Леле, докато стигнеш до студент с човечеството, и то още не е влезло в първо човешко измерение. Сега влизаме. Четвърто измерение е първо човешко измерение. Георги Изборски. Подписвам се. Това е то. Ангелски измерения, ама ние съзнание, това оно. Да, хубаво е, на това е хубаво. Наистина телата ни влизат преобразувани фазово в четвърто измерение, душите ще отидат на по-извисените в пет. Ще почнем да си живеем. Всички, които сме тук, след 5 години, като се събираме тук, близки, приятелски, топли отношения, ние сме в петото измерение. Всеки мисли за един друг, вика, бе, той е на плажа, дай да му оставим и ядене, бе, ябълки да му остане, защото няма го човек. Мислиме непрекъснато един за друг и забравяме, че има егоизъм. В петото измерение няма егоизъм, в четвъртото още ще има, но в петото няма. Така, много съм емоционален, защото темата е великолепна и аз искам да ви остане
Ако не е свърх съзнанието, го ги знае. Тия работи, нали, самосъзнанието е съвестта и също ги знае. Там са закодилени, ама трябва да ги изкарате. Отвътре, те са у вас. Нали. Поне да остане в подсъзнанието. Али в съзнанието пак ги има. И в съзнанието ги има, защото има човек. Тук като стане човек, опитността. Тук ще кажа нещо друго. Нахвърлям само жалони. Още мога. Да. Мога да поговоря още 15, 20, 30 минути, нали? И ако ви е дотегнало, спирам. После вечеря. И така. На земята веднъж ме питат колко азева човешки същества има. Викам, няма човешки същества, съжалявам, полускотски са, но питаш колко вида човешки същества има они. Викам, това е една шега, нали? Но шегата има истина. Викам, на земята по принцип има хора, които са достигнали до този вид, от метатом, метамолекула, от мамо, кварц, гранит, сиенит, гнайс и всеки други видове валови скали. Значи почват отдолу. Били са атомче и молекулка, но имат разумност, имат космическо егене. И така, постепенно. Природата, Господ не взима вечност. Не си дава зло. Време много. Но, за какво се дължи сметка, Барба Янис? За енергията. Да. Вижда се, че си кандидат гур. И така, за енергия. Ами как да се... Как Господ това гледа? Защото всяка капка енергия е, ако се използва правилно, порастваме в еволюцията. Ако се използва неправилно, ни спира. Айде, до ни сваля по-ниско. Ще ме направи от бяла бодиген, дето каза. Това е. Защото не съм използвал правилно енергията, като съм бял на пето авеню голям банкер. Банки, лихви, милиарди, милиони, въртя. Обаче, татко гледа. Вика, как ме гледал, двете страни, как ги използвам. Нали? Това е енергия. Значи парата е изключително нещо. Тя не се дава на прост човек. Разберете ме, той е бил богат, он е. Ама умният човек, на него му се дават пари. Ма той трябва да ги върти, той трябва да се занимава с тях. Идва при мен и ни вика, Гилге, бе, това знаеш, ако имам 5 милиона, какво ще направя, ако имаш 1 милион? Знам, бе, моето момче. Сега ще почна да пише книгата ми с притчи. Знам. Първото, което ще направиш, ще си купиш BMW и второто ще си купиш яхта. И чак тогава може да направиш някакво производство, да си на далавера. Малко да плоиш, а много да търсиш да взимаш. Как да не те познавам, път ти знам ти кътните зъби. Така. И жителите на земята, коренно население, вървят, правят еволюция. Това коренно население, да казвам ни какво, що, колко хуманиди си изпратени, откъде си изпратени, колко кръстоски са правени, колко експерименти са правени от Господа, който отговаря за материалния свят, специално за Земята и за цялата материална вселена. Може да прочетете някъде. Така. Но, както и да е, от тук има. Има от нашата слънчева система същества, които идват, за да почнат да повдигнат тук малко кореното население във всяко едно отношение. И след това, извън нашата слънчева система, от галактиката, също идват същества, които да направят една кръстоска. Не знаеш, да облагородиме вас. Така да се каже. Няма да казвам, че това са доста време експерименти, които ги правят учените от Сириус. Най-вече за това Сириус непрекъснато го споменават. От Венера, от Плявите и каквото прочетете, се мислете, че е верно. Добре, човек, нека вярва, че е така. А дали е така? Има известни граници. Но нека вярва, дали тук така е добре. Поне ще има някаква представа и някаква картина. Обаче, въпреки всичко, преди 36 000 години, коренното население продължава да си съществува, джиджи-биджи, танци, гюбеци, всичко си е, свирят му на кларне, на тъпън, и да е.
нещо не достига. Татко почва да мисли, вика, вика шефа, управителя на вселената, вика, синко, отивам, ти нещо не си вземал мерки, тия горе танци, манци, обаче, значи енергия харчат, ама в еволюцията не върнат. На Мегдана, музика, свирки, хапване, всичко, всичко сме им дали, тя не иска да еволюират. Как бе, тате, вика, как да не иска да еволюират? Е, как това еволюира ли се? Нали трябва мъки, старания, неволи, трудности, изпитания, за да може да вървиш нагоре. Без такива работи, как ние всичко на готово. Казват, а, хоп, и им спускаме. И затова, ами, лимонистите, атлантите, а, всичко на готово. Значи, готовите знания им се спускат отгоре, има директна връзка. Какво да направим? Провезваш им връзката. Каква? Каква връзка? Няма връзка. Да се поизмъчат малко. Една, като ги бие градушката, дъжди, като е студено, си направи къща. А не се завидал пещерата и вика, е, чудо е, защото пещерата е готова направена. И така, говоря за еволюцията на съзнанието, което продължава. И идват тогава космическите небесните синове, донасят бялата раса, каквито сме, и новото съзнание. От тогава почва, само че приспособяват се 18 000 години им трябва. И преди 18 000 години Господ вика, момчета, какво свършихте, свършихте там, хубави дами ви дадох на земята, какво сте направили, до сега сте направили, казва да вече аз да видя, че бялата риска раса се разпространява, само гледам, викат светни, там не става. И се с лемонистко съзнание, най-ниското, максимум с атлантско съзнание, то от тъмните атланти, и вика някой и друга междина, нали, имало много междинни раси между лемонистите атлантите и атлантите арисите също. Не е тук така, изведнъж. И почва да ги прибира, но от 12 513 000 години, когато е предишния потоп, изчиства голяма част от коренното население, за да може да остане само така цвета и елита, и вече започва да се забелязват по-големи групи от по-големи общества от бялата раса. Толкова да мислите, че е по-стало от 12-13 хиляди години бялата раса. Не. Така. Кръстовските започват да продължават все повече и повече. Какво става? Доста от Божиите синове стават смъртни и остават тука, но те толкова се кръстосват с другото, че те почват да се зативат и са много малко. Тогава Бог започва да изпраща тъй наречените аватари. Аватарът не е роден на земята, няма карма, няма нищо, но има аватар, който може да слезе и 20, 30, 50 пъти, не е минал цялата еволюция тук, има опитност, има аватар, който може да слезе един, два пъти или три. Зависимост от степента, от иерархията. Така, аватарът като слиза тук, има друго устройство на тялото, което земните жители след много хиляди години от тогава до сега още са го постигнали, но едва са се изравнили и сега започва изравняването. Как? Както слиза един аватар отгоре, с кухи кости, специална коса, двоен стомах, специални органи, конфигурацията и така нататък, и лек един орган повече. Учителя го е писал някъде, четете учителя. Не искам да ме слушате. Там ще проверите. Така, чак сега, ако един приятел имам точно от коренното население и ми е близък, чак сега започва неговото фазово преобразование и костите почва да му стават тухи като мой. Да. И той вика, нещо много леква, нещо не знам какво ми е, нещо спокойно, всичко е за добро. И наистина. И така. Прераждане на аватара, той слиза отгоре. Всичко готово, направено. За какво има тука? Каква еволюция? Той има само еволюция на съзнание. Той трябва да мине през опитността на тая планета и на такива като нея. Близко да отиде в материята, да разбере топло, студено, гладен съм, жаден съм, боли ме и така нататък и да се разправи. Ще ви кажа, че това е опитността, но като слиза, той трябва да разпространява Божието Слово и да върши Божията воля. И бива определен на различни места, спуска се точно с определена програма. Той няма програма за израстване в еволюцията.
Тоа има неговата програма е да тука прво наистина получава опитност и второ, защото тоа може да бъде от много високо ниво, за кого да еволюира? Ще еволюира като отиде горе. Значи, и второ, върши работа на небе. Върши някаква работа специална, точно за това е изпратен и за тази работа. Друга не. Но, мнозина сега, понеже са спуснати тук за прехода да помагат, ще ви кажа, че въпреки всичко, аватарите не са чак толкова много в човешки тела. Това са души и хора, които са, имат опитност на земята и които са преродени, защото и тогава са били аватари и сега пак идват тук. Значи, ще кажа, че всичките свещеници на земното кълбо, Тако Българ, духа да даде на Тако Българ, те други няма. Където и да се роди, аз да се родя, както преди малко казах при любимите ми аборигени и бушмените, в скъдова коса, черен и така нататък, но аз съм шамана. Аз съм български бог. Или поне Тако Българ. Да, аз съм шаман там, ама съм българин. Макар така и българин. Няма свещеник и свещенослужител, който да е тука, и да не е Тако български екземпляр. Няма. Дали се е родил в Америка, дали тук или там? Да. Защото на българите е даден духа. Това не е на всичките, нали, на духовните. Но на тия българи, които са, българите по принцип, като общност, не са минали еволюцията. Те са повечето от кръстоската, отгоре където е, и са най-доброто от най-доброто, за да се съберат и да се направят духовници. Разбира се, земните жени са били тук, ама Божите синове слизат и кръстоските стават бързо. 12 кръстоски с бял човек и ставаш елиец. Но по-малко от 12 не. Така, ставаш и духовник. Така, какво се казва сега от мъдреците? Всеки един на земното кълбо при прехода трябва да стане свещенослужител на Господ. Вече дори и да не са се родили Тако Българ. И независимо къде са. Трябва първото нещо да се обърне към Бога и да му служи и след това всичко остана. Това го е казал още Исус. Казал го и учителя. Кои са най-големите? Ми вика, кое са? Първото нещо. Да обичаш Господа Бога с цялото си сърце. С цялата си душа, с всичкия си ум и разум. Второ, да обичаш ближния като себе си. И третото, бъдете съвършени, както е съвършен Отец ваш, казва Исус, а учителя казва, търсете съвършенство. Това е. Така. Но когато една душа се издига отгоре, отдолу, и тя вече е помадряла толкова много и е станала праведна, тя напълно се изразява с аватарите. И аз аватарите, които са от земните жители, коренното население, и аватарите, които слизат отгоре, когато ги видят, че са на едно ниво, аз не правя разлика. Дори на одния, отдолу, малко леко мога да им помогна малко повече. Малко по-великодушен, малко по-благороден, малко по-така благоразумен към тях, за да може да ги побутна. Защото все пак, едно е като сидеш отгоре и едно е имаш оная космическа небесна опитност, която си е от тебе и тук само, когато дойде времето, я възстановяваш. И друга, когато отдолу правиш всичко наново. Казвал съм за това пример с пилотите на моя приятел, който е инструктор. И 7 души, вика, от тия 7, двама души на витловите самолети, беше. Вика, ма, на третия път им дадох да кацат. Как ще ми дадеш да кацат? Ти на мене не ми даваш да кацат. Толкова пъти сме летели горе и съм карал машината, на тех им даваш веднага. Те са ми ученици. А те готови. Загинали през Втората световна война пилоти на витлови самолети, които се прераждат 20-30 години след войната, момчетата, сяда на 18-19 години, кара самолет. Само друга система е малко. Ама то не е по-различен. Особено тия старите самолети, стария модел да е с битлата. Значи, опитността си казва думата. Така, говорих хаотично,
Но кое е важното, Баба Яница? Да не остане нещо в подсъзнанието. Разбрахте ли сега защо е кандидат Гуру? Много бързо си учил. Аз мога да кажа защо. Защото имам много добър учител. Така е. Ей, вижте, леко там ще ти черпа кафе. Изкарало напълно заслужено кафето, да. Но кое е ласкателство и кое не е. Макар че като те ласкаят така, нали знаеш, дявол като преписвал Евангелието и стигнал до ласкателите и вика, бе, Господи, какво да пише? И той вика, ми, Сико, ти какво мислиш? И вика, не убивай ласкателите си, защото активирата енергия ти дават, нали? Именно, дали е верно или не, няма значение. Ма е важно, виж колко е хубаво. Така е. Но дали е верно? Това, което искам да ви кажа, за мен е абсолютна и безпогрешна истина. За вас не знам и ви казвам, не ми вярвайте, а го проверя. Проверете го на практика. Вижте, четете, слушайте, гледайте, съпоставяйте, но малко от малко да остане. И какво в крайна сметка от цялата беседа трябва да измъкне? Значи, всички паразитчета отгоре, аватарите слизат с чисти тела. Там грешка няма. Но аз съм аватарче, обаче имам слабост към другия пол. Така. Идвам тук, мотая се гледам. Тая хубави са, едната тъмнолоса, едната светлолоса, едната синеока, една зеленока, една тъмнока. Аз големи мераци. Една, две, три, пет, после. Стат 100. Е. Хем знам, хем не знам. Защото не мога си надвия над мерак и какво правя. Аватар съм, ама нарушавам ли линията отстрани? Нарушавам. Как карма ми вика? Жертво, сега ще те науча по най-лекия начин, няма да усетиш. От всяка една хвана по 10 паразита, 100 по 10, 1000 паразита, 1500 са най. Останалите ти имаш 1000 вече. И освен това, кармата си я смени с тях. Ти толкова се натрупа, че скоро почва да те бие, да те ритъм и ти ще чудиш откъде ти е дошло това. Откъде? Разберете ми, най-много се обменя карма точно при тия отношения на всички нива между мъже и жена. Там лабаво няма. Казвам ли го в практик? Това е. Иначе, Светия апостол Павел ще го цитирам. Веднага Евангелието. Да не изрежда голословни, там може да го прочитете. Който го е чел като мене, няма начин да не се сети. Всеки друг грах е извън тялото. Но този грех е вътре в тялото. И най-много се обменя, защото енергиите са много мощни при правенето. Много специфични, обмените са изключителни и няма начин да не се обменя кармично. А дори и леко може почва вътре да се заклаща съдбата ти. Не само карма, че тупаш. Ами съдбата може програмата си леко да измени, защото ти се занимаваш с други неща. Разберете ме. Затова някога във всички общества, където са допускани мъже и жени, е имало един партнер. Двойките, които са, мога да ви цитирам, много животни, които от 20, 30, 50, 80, 100 години не си смеят партнер. Да не говоря за орлите, за гарваните, но дори и за вълците. Почистите си ми, когато убият водач или той, който е. Една, две, три, пет, 10, 15 години, докато са живи. И редно. Има, но хората са поизменили жизнената природа, мислики, както месоядството да станем месояци, точно и с това. А до някъде секса е издигнат в култ в обществата, а да не говоря за едни неща, които са едно полови, тъй като това е абсолютно против природата, нали? И против божествените закони. И така, Господ е разделил. Когато вие четете на Запад за какво става въпрос, ама медия, ама всичко това искат да го законят, ама ги правят, ама ги женят и така нататък, хващат се за ръчички, гледам ги, главата ми пламти, обаче съм се съгласил с това и съм го приял. Татко вика, спокойно синко. Нито един от тя няма да мине в другото измерение. Човек няма да стане. Само си остават в скотските измерения, съжалявам, но е това. Така е. Няма да може да мине, защото какво увеждаш? ДНК
с уведено ДНК, все едно да скочиш с половин парашют или целият парашют да е на големи дупки. Фучиш към земята като стол. Може да не ми вярвате. И живейте както знаете. И бъдете такива, каквито сте. Тогава всички тия прехвърлянето на паразитите на аватарите, аватарите също ги разнасят, защото си смъкват съзнанието. Разберете, за висшето съзнание, съзнание осенено от светлина и от любов, сърце осветено и затоплено от любов и воля, който се стреми към Бога и винаги да е по-съвършенна и по-добра, воля, ма наистина, където трябва да сложи диамантената воля, но винаги с разумността и с сърцето. Имунната система седи на такова високо ниво, че каквото и да дойде, всичко го унищожава. А вижте, коренното население, да не кажа туземното, има всички носители у себе си, на всички вируси, паразити, на всички общества, на всички раси от лимонистите насам, които са създали, всички недобри неща, отломните змии, намало отломни, хищните животни, паразитите, кръжите, кръвопиещите и така нататък, всички видове болести, чума, спин, малария, каквото ви дойде на главата, всичко това е създадено и от тях като проекция, като отпечатък. Ако живееш правилно, не се активират или ги предаваш на дух. Ако не живееш правилно, почва да те буха тебе и ти ставаш един прекрасен носител. Значи, но аватара тия работи ги получава с неразумния си начин на живот. Ето това е тънкостта на тая беседа. Е това, което казвам много. Ма никой не знае, естествено ще не знае, откъде ще знае. Я го е написал някой, я не го е написал. Ма аз допълвам беседата на Силгинова. Да, изнесе прекрасна лекция и много внимавай да я слушам внимателно и да видя. Но някои работи, това са тънкости, които трябва да се знаят. Защото това е свързано с кое? Еми свързано е с еволюцията на съзнанието, свързано е с прераждането и с пътя на душата. Тя трябва да отиде горе чиста. Не че не я чиста. Чиста тя. Обаче, пак тук. Пак е чиста. Пак. И когато си връщаш вече тука, пак тия проекции, тия отпечатъци са останали. И затова викаш, от бабата се предава на дъщата, от дъщата, на внучката, на правнучката и всичко тече. Да, така е. И аватарите, които слизат повече от един път тук на земята, защото са горим правят ремонт. И аватара трябва да живее чисто и правилно. Макар че слиза без карма, той няма нищо. Кармата, това са точно тия. Какво е карма? Това са тия вредни и безполезни неща. Или това е кармата. Ама това е за нашите действия. Наистина има хора, сега как казват, не съм видял чист човек. Да, ама има чест, чист. Може да са много рядко, но ги има. Да, така е. И в крайна сметка, наистина, само от нашето съзнание зависи това. Разбира се, волята е изключително важен инструмент. Но най-важният инструмент е ума и сърцето на земята. Т.е. тук е най-важният сърцето, защото първо трябва да си слушаме сърцето, след това ума и накрая вече волята прави неща. Това са тите инструменти. Когато обаче сърцето е синхронизирано с ума, тогава има два инструмента. Синхрона сърцето, това е и ума, и вече остава воля. Много е по-лесно да работиш. Когато синхронизираш и хармонизираш и волята вътре, тогава вече можеш да кажеш, че имаш един инструмент. Ама той е от трите. Той е комбинацията и работи с него. Как се казва този инструмент? Кой може да се сети? Най-голямата сила, всичко, което е непобедимо, всичко, което е прекрасно. Към враговете, към предателите, към паразитите. Любов. Не ще няма да ги изхвърлим. Любов. Не ще, да, няма да се очисти. Любов. Защото те са разумни същества. Милиони години имат еволюция и трябва да ги изпратим някъде другаде. Те трябва да знаят къде да отидат.
Не да се бориш без да кажеш на небето против тях. Затова не върви. Затова няма успехи. Ето, казвам го. Но когато тръгнеш вече от най-висшата фаза и казваш, Господи, тук ми даде, Господи, така, искам да ти служа нещо, да направя повече. Ама синко, сигурен ли си, че аз като ти изчисти и като те оздравя, ти няма да фанеш другата посока и да забравиш. Какви обещания си дал? Ще ви кажа тоя хубав вид. Он е дето бил при една хубава невяста на шестия етаж. И като влиза мъжи и то от балкона скача. И вика, Господи, само ме спаси. Спаси ме, Господи, повече никога няма да погледна чужда булка, край, всичко е точно. И отдолу минава един камион натоварен с дюшеци, пада вътре в тях, поглежда и вика, ей, колко малко летях, колко глупости изговори. След 10 секунди забравил на същия кълън. Да не бъде такива, не? Това ми е мисълта. Е, баба Янис, рече, ще приключваме, приятели, ориентираме се към приключване. Не каза съм унесите. А, за монахите ли кажа? Някъде съм го писал, бе, не знам какво да им кажа за монахите. Ако искаш да им кажа или ти им кажи каквото знаеш. Но как са подведени? Това е иерархия, това е дълга, това е цяла беседа за монахите. Къде, какво, що, защото много се интересуват. Монахите, това е висши аз, казвано с други думи. Ама има, уж има и леко известна разлика. Хайде, малко ще открехна завеса. Така. Монахите са иерархии в духовния и в божествения свят. Говорим, айде, за духовния няма стигаме до божествения, ще е много далече, ама за духовния свят има 10 иерархии, като се започне отгоре. Почват серафимите, братя на любовта, херовимите, братя на мъдростта, престоли, алтари, надолу има сили, власти, а какво беше още? Началства, под началствата вече са архангелите, има ангели и последния клас, десетия отгоре долу, е оставен за праведните жители на Земята. Или на такива планети като Земята. Десет. Духовната иерархия. Така. Всяка една духовна иерархия отговаря за някакъв виш принцип. Затова казвам принципа на любовта, на мъдростта, на истината, на справедливостта, принципа кой прави растителния свят, отговаря началствата и властите. Кой отговаря за животинския свят, също отговарят от тях. И докато се стигне до долу. Обаче, когато един много праведен човек стане светия, светията минава над ангелите и се изравнява до тета степен с архангел. Всеки вика, аз съм от тези класи моната, аз говоря с моя висша, аз съм такива дебели книги. Аз ще го кажа против. Монадата наистина е един херовим от херовимската иерархия, независимо кой. Един херовим се разделя на проекции или има подведомствени на земното кълбо, които са дадени на него. Обаче херовима, като се спуска надолу, има от него същност, която именно се грижи, ако херовима се грижи за 1000 души, казвам, всичко е символично, значи от той има помощници, най-напред е разделен на 10, след това на 100, след това на 1000. От тия отгоре, това е като една военна организация. Значи имаме взводен командир, имаме ротен командир, има командир на полка, на дивизията и на армията. Значи, отгоре обаче над армията е главнокомандващия. Монадата е главнокомандващия. Обаче по-надолу има един генерал. Той генерал вече надолу има полковници и от полковниците по-надолу пак се разделя. Ако начертам, ще видите как се разделят, се увеличава. Стига се до нашия висш аз, може да ни бъде. Ние сме редници на земното кълбо. Може да бъде ефектор. Висшия ни аз, говоря. А висшия аз ни свързва с монадата. Виж, аз мога да бъде ефектор, може да бъде капитан, може да бъде полковник, а може и директно до генерала. Аз имам много прераждане, вече съм праведен, не ми трябва друг виж, аз обаждам се на генерала, генерала се обажда на монадата. На главнокомандващия, който е маршал или адмирал. И всичко е точно. Вижте, казвам само система. Тук.
Но понеже има хора, това са различите. Значи, когато си от духовния свят и монадата ти е от селефимите, братата на любовта, ти си от най-висшата монада на духовния свят. Да. Имаш право да мънкаш. Обаче, зависи кой ти е пекия началник, висшия аз, монадата е отгоре. Ама висшия аз, ако ти е старшина, и ти викаш, ей, аз директно имам връзка с монадата. Не, имаш с висшия аз, който препредава нагоре работата. Ама ти си още неправеден. На тебе като станеш по-праведен, висшият аз става капитан, още по-праведен. Става майор, още по-праведен полковник, още по-праведен генерал. Схващате ли онова, защото искам да говоря по най-така общодостъпния земен начин и особено ние, които знаят военната иерархия как е, ще ме разбера. Така. Това е монадата и това е душата. Тук идва. Какво става по-нататък? Душата започва. Так, качва се. Нените отговорници, с по-висши чин, когато стават и тия всичките преражда, 100, 200, 500, 1000, тя трупа опит, става все по-праведна, по-светла, по-върви към Бога и така нататък, точно по правия път. И стига до генерала. Генерала само има една степен, директно да се свърже с главно командващия, т.е. с морала. Всички. Директно. Така. Като стигне до генерала вече, може да има само едно прераждане и тогава. Това обаче е кардинално. Има и кардинални прераждане. Всичко каквото се чели е верно. И така. Като стигне до там и вече стане още по-праведна, тя спира самсарата, колелото на прераждането на земята вече не идва тука. Заминава другаде и сама става монада. Стигнеш и колкото генерала, в тази степен, монадата отгоре те отразва от себе си, ти вече ставаш генерал, който командва и самия вече може да бъдеш по-ниска монада, но започваш да пускаш проекции и ти вече да командваш отгоре. Какво съм изпуснал тук, Силви? Кое е важно при прераждането? Опитността. Опитността. Опитността не. Имаше нещо, което изпуснах, а исках да ви го кажа, защото все пак човек трябва да се съобразява с това. Как се влива дух? Да, точно. Точно така. Значи, и това е подробност, но исках нещо много кардинално. Но ми изскочи от ума, сигурно не е тело да ви го казвам. Защото това е тайна космическа, ама исках да я кажа. Ма викам, чакай след малко, обаче так, веднага ми изтеглиха информацията. Така, иначе вливане на дух, земните жители започват от 1% разумност. 1% до 3% разумност в човешко тяло. Ама ватрана слиза, обикновено слиза бял. Той почва от 15%. Не по-малко, 15%. След това, каква опитност трупа и как върши божествената работа, отгоре започват да му дават. Още 5%, още 10%, още 15%, още 25%. И вече на аватарите, които са на по-висша длъжност и по-висше ниво, им дават максимума, който казвам, 95. Това може да стане за 5 години, може да стане като за 30-40 години при учителя, 7 пъти му наливат дух, значи проценти му дават и чак последния път той става вече чудотворец, почва да сменя душите, почва да съживява мъртви, чели сте чудесата на учителя. Петър Дон, сигурно, и ако не сте чели, прочетете ги. Същите чудеса, като Исус е правил едно към едно. Така. Тук ще ви кажа просто нещо. Един интересен случай. Така. Значи има много духовни учители на изток, на запад и навсякъде, които, щом прехвърлят дух 80%, вече стават чудотворци. По-особо. Иначе до тогава се развиват. Може да станат и гуровци, може и да стават духовни наставници, духовни просветители и така нататък, но от 80% нагоре вече стават много мощни. Изключително да не говоря за 90-95%, защото тия 5% не ти ги дават. 100%. Те стоят винаги
горе. Но обикновено човек леко да прехвърли 50% плюс 1 вече е в светлината. Тук мога да кажа, че една легенда такава има, която казва, че наистина Господ и дявол, той даже по-добре може от мене да я каже Калин, били отаци и дявол решил да прави човек, нали? За да вземе се отдели от Бога. Така. Направо човек, обаче не може да му вдъхне душа. Няма душа. Като вижда, че не може иначе човек, иска да се отдели, за да почини човека и да се отдели от небето, да стане сам губернатор и управител на земното кълбо. Па че не става, не може да живее. Тогава той почва да ходи след Господи, Господи, дай една душа на този човек, да му мънка. Дай сетна на Господ му идва до гуща и вика, до мен. Ще влея душа най-лесно, защото се живе. Така. Обаче искам нещо да ти кажа. Поне ти го направи от кал. Какво го направи? От кал. Ама калта е моя, нали всичко е мое. Но, като го направи, от тук до кръста, че е мой. Аз ще командвам. От кръста надолу ще го командваш ти. Аз земя. Така. Значи, има хора, които са полухова, да? Така да се каже, т.е. дявол ги командва повече от другите хора. Ама това е 100% човек. Слиза отгоре. Докато земните жители са на половината, именно земното, нищото съзнание, те трябва да го изчистят при тая еволюция. Стават хора, но на тях за това са простени много работи. Нали? Но трябва да изчистят и да стават 100% с човешко съзнание. Докато аватара си слиза, той с човешко съзнание. Той дивотини няма да прави. Нищо, че аз казвам, това е единственото, което му е разрешено, малко да кръшка. Но му се трупа като карма не много добре. Иначе нито е алчен, нито е завислив, нито е егоист. Но егоизма е вкаран като, може би, като код, като програма на земните жители, за да може да оцелеят при суровите условия на земята и при тая дълга, значи хиляди години и милиони години еволюция. Това е. Да си гледам. Още са животинско съзнание, което са малки, може да е рибка, може да е птиченце, нали? След това става животинче някакво, таралеж става или лисица, но той егоизъм е вкаран вътре, за да може да оцелява. Значи, като кот, има програма. Това е програма на еволюцията. Но аватара, който си за отгоре, толкова не трябва да има егоизъм в себе си. Той забравя, той просто го няма. Тия 7-те смърти граха, дето е казала църквата, те са изчистени от него. Но като се събере с недобра компания и после да го удвя на живот, тук, вече отгоре, го правят не много лицеприятна забележка. Това е в общи линии. Нещо съм изпуснал друго. Исках нещо да ви кажа. Сега един голям гуру източен, за смяна на душите, че и това става, нямаш право да го правиш, като адеп дори и да го можеш, но сина му пада от едно скели и загива. Бил на 30 години. През това време със сега кръв се минава един селяни оттам, движи по пътя, нали, а душата още се върти около тялото на сина му и оле селяни си свирука и кара коня. Кръв се стана товарен със едно с нещо друго. Той е велик гуру, слиза и сменя душите. Хоп, так и ги размества. Значи води душата на карусала, оставя блуждаеща душа, значи, която ще я изтеглят горе, защото това е моментална резка смърт и някой при такава смърт, на сън или при смърт, при стрес, при разка, душата става блуждаеща и дълго време може да се върти на земята. Докато не я изпратят нагоре. И така. И карусала вече става сина с друго тяло, сина на този гуру. Ми вика, тате, какво направи? Еми, това направи. Е, сега аз какво да е? Върви в тях и кажи, че оставяш това семейство. Он е отива вкъщи, спира, разправя коня и вика, до тук бях повече. Ни жена, ни деца не ме интересува, аз не съм той. Как ли си той? Нали, външен вид е на той. Така. Учителя е направил, сменил душата на една баба. Наема с блуждаща душа, която е в космоса и се съгласява да влезе в това тяло. Така че, просто ви говоря за тия чудеса, че може да става. И има два вида аватари, които слизат на земята. Аватар
които са въплатени, които са в плът и внедрени, т.е. въплатен, влиза в семейство, майката, бащата, ражда се и минава целият живот. Всичко нормално, бебе и така нататък. Значи, това е в плът, който е. А не онези, които са вселени, нали? Вселените вече стават цяло приемник, който седи на земята 25, 30 или 40 години и знае, че то вместо една получава две духовни трансформации за това, че ще е жертва. Живее 40 години, ама че те му казват горе, душата знае. На 40-ти си година, като след 40-тия рожден ден, минават няколко месеца, сменяме душата. Так, сменят душата, тогава се вселява Велик Дух и почва да работи с това тяло като инструмент. Хората гледат, бе, той до вчера беше един, сега е съвсем друг. Значи, става по два начина. Или да ти налеят, като си въплатен дух, почва да си, както си ставаш аватар, обаче с Велик Дух, или като си вселен в тяло на носител, може и от земните жители да вземат тяло, но става въпрос, че това тяло да се съгласи на две духовни трансформации. И така, вие мислите, че хубави книги са, разбира се, имаме право на избор, слизаме това семейство, на това семейство, пет семейства, той е бил ювелир, он е бил доктор, третия е бил поет, четвъртия художник, се е от тия семейства, музиканти, да станем, няма такива работи. Изритват отгоре като парашутист, който не иска да скочи, го хвърлят и автоматично му се отваря парашута. Значи, само имаш право да избираш последните няколко пререждане, когато си отличник на випуска, напълно правилен. Живееш, нито веднъж не си настъпил белите линии, нито отдясно, нито отляво. Тогава викате ангела на Господа посланника и вика, бе, синко или дъще, ти сега е тук има няколко приемни семейства, къде искаш. Ама знаете ли, на колко хиляди, стотици, хиляди и милиони на един се пада честа да избира? Един. А ние имаме свободна воля, ние си избираме семейство, ние си избирате си следващия път. Не си избирате нито приятели, нито родини, нищо, нищо. Приятелите ги събираме. Когато вече по-умне, може да започнем да си избираме приятелите. Иначе и приятелския кръг е определен отгоре. Всичко е определено. Защо? Защото сме ниши съзнания. А когато вече израснеш в праведността, на аватарите да, на аватарите им дава да си избират приятел. Но на аватара също му казват къде ще се роди. Той има два вида аватари. Аватари доброволци и аватари, които са офицери, служители, ги пращат командировка без да пита. Отиваш там и служиш. Защото е служител на Господа. Нищо, че е аватар. И ония, които питат те. Искаш ли да следиш на земята и кажи къде и какво, що да завършиш Божията работа. Така. Още нещо само ще ви кажа. Това е, че знаете, че новото време настъпи в началото на 20 век. Така. Тогава на 1 милион земни жители се полагаха двама свети. А ще направите си, че на 1 милиард сигурно колко? 2000 свети. На милиард. На 1 милиард човешки същества има само издигнете светие под формата на велики аватари, искам да кажа. Само 2000. Как ще ги работят с тях 1 милиард? Господ знае. Сега вече започва да се увеличава числото. Тъй като за всяка една земна душа, при това се виждала само душата хранител. Когато слезе един аватар, той веднага има 4 помощника невидими от невидимия свят около него. Всеки аватар. Така. Сега, на всеки земен жител вече има, който е на земята в такова тяло, да кажа, закръглявам ги на 10 милиарда. Вика, че са 7-8, ама не са ги преброили правилно. Значи има по 4 същества от невидимия свят, с ангела-хранител, които се грижат за него. Може би са 20, 30 или 50 години, а аватарите имат по 10. Затова казвам диамантната десятка. Защото всеки аватар има 10 съветници, отгоре, които са слезли от невидимия свят и се въртат като ангелчета около него. Ако ги слуша, добре. Ако не ги слуша, пак добре, ама ще бере ядо. Това е въпрос. Така. Но всички жители на Земята след 2012 година,
получиха по тия 4 ангела допълнително, а по-нататък вече ще се увеличат, докато станат по 10. Както на Аватар. Тогава ще се изравни всичко на земното кълбо, тогава ще стъпиме на прага на рая, тогава вече няма да се убиват нито хората, нито животните, тогава няма да се забравим да храним с месо, защото ще стане токсично. Тогава ще оцелеят само тия, които могат да издържат на силното слънце, което ще увеличи греенето си и пертурбациите поне 4-5 пъти. Сега 1,5 наближава към 2 пъти. Ако при 30 години и 40 се сравниме с сегашното слънце, т.е. 1,5, 2 пъти по-мощно, по-силно слънчевото грене и озоновия слой си заминава. Замина си над Южния полюс, сега си заминава къде? Над хубавата Австралия. Мисля, защото тя ще потъне, нека си грее. Озонова дупка над морето може да има, нали? Да нямате близки познати, много любим приятел, близък ми. За не за България, купи си къщи и се пресели в Австралия. Казах му, Коленце, виж какво моето момче. Австралия, хоп, и долу, ама не знам и аз кога. Ама след кой? Абе, поне след 300-400 години. Ооо, аз сега отивам да живея. Викам, а ти знаеш, че живееш там 300 години. А, не знам, ама толкова много, ами толкова много. Това е кръга на шегата, но може и да е жалко. Защото с тия олекотени тела, които сега получаваме и фазово ни преобразуват, много леко се живее и много прекрасно и 120 години, както е писал учителя, е минималният срок на живот на Земята. Тия 120 години отговарят на цяло на 40 години. Значи спокойно, ако живееш наистина 100 години, 40, 40, 80 и 20, 100. Значи пребой още 80 години. Значи на 200 години ще станеш минимум, а може и отгоре. Според това, което казвам. Дали ме разбрахте или не знам. Но важното е, че ме слушахте и аз важното ще ви поговорих тук. А вече от вас зависи какво да правите. Хубави приказки бяха, нали? Ето, може би си интересни. И така, помислете за това, което съм казал. И ако малко нещо от него успеете да го приложите, ще видите как безпогрешно действа. Но да го приложите с ум, сърце и воля. И най-вече с оръч. Защото любов не сме достигнали още. На Земята, на малко хора е познато истинската любов. Иначе до тази фаза степен обич може да се стигне. Може би сме на етапа на добротата. Добротата това е... А, това добре ще ми каза да кажа само, че единственото, към което трябва да се стремим първоначално, защото не всички може да обичаме всички и така нататък, но просто да имаме човещина и да бъдем хора, да бъдем човеци. Това още не сме го стигнали. Тук на земята. Към него се борим, така ми се вижда от масата. Значи, сега ако успеем да обичаме тия, които сме на земята, след 50 години ще останат много по-светли и свестни същества. Огнената метла, която минава непрекъснато, аз не искам да бъда лош пророк, защото лошите пророци ги убиват с камъни и вие може да му тепате с столове и ще бъдат щастлив и доволен. Ще давайте, момчета, всичко е наред. Нали? Господи, не им зачитай този грех, поне с столове, не с камъни, както официално се убиват пророците. Нали са добри или лоши? Да. Но огнената метла вече започва все по-яко да мете, все по-мощно и по-дълго. И се чуват... Индивидуализма на българина. Камбари. Индивидуализма е чудесен, прекрасен, великолепен. Всеки българин е личност, всеки българин е водещ, началник, управител, поп, генерал. Това е най-хубавото, затова сме избрани от него. Така че съчетаваме тази доброта, да стигне до любовта, за общото цяло, през това, което казвате, че трябва, нали, след като сме индивидуалисти и същевременно трябва да мислиме за ближния. А ние сме сложни тук, за да сме индивидуалисти, така ли излизаме? Ами, как ще ги думата може би да е индивидуализъм,
Но не е смисъл, що не е всеки точна. Българен ще стане шаман. Ще стане вътре всеки... в съзнанието значи, му, то е. Той не ще стане, а той е като съзнание. Като съзнание не всеки българ. Само българите ще ви разочаровам, като кажа, че обслужващият персонал на българите е много, а духовните българи са една шепа. 500 хиляди, от които 250 хиляди в България и 250 хиляди в всеки по света. Всичко останало е обслужващ персонал. Казвал съм го този пример, искате ли пак да го повторя? В двоеца има 30 човека от царското семейство. Принцове, принцеси, благородници, царя, царисата и 400 души обслужващ персонал. Готвачи, пазачи, миячи, градинари, шофьори, каруцари. 400 човека, нали? Процент са духовните българи, какъв процент са българите, които са по-плавни. Те много далече са. Да, да, ама всички индивидуализма им е толкова голям, че няма разлика в тая връзка между тези, които обслужват и тези. Разликата е На тема индивидуализъм няма разлика. Всеки си смята, че ама не, индивидуализъм е едно, а личност е друго да станеш личност. Оттам се расте. Индивидуализъм е какво? Чисто и просто да си егоист. Ама аватара не е егоист. А духовните хора, които си израсли тук, не са егоисти. Те изобщо не мислят за себе си. Аз такива познавам десетки, стотици и живеем между тях. Ама така да направим така, че и другите хора, които го притежават, да го видят, да го осъзнаят. Как ще стане това със самосъзнаването? Ще ти кажа. Оправи себе си, като моят приятел Стефан Калъджиев си продаде апартамента 45 000 лева. Сема само 4 000 и 41 ги върши на някакво предприятие беше ли там. Подавай, бе, подавай! Ще го направиш? Ако го направиш, освен това, он е в нашата махала, който 8 години гледа бабата, която не му е никаква, идва, дава пари всяка седмица, там по два пъти, книги сега. 8 години, може да си върти синджера на 30 години, млад хубав мъж. Ама не, а собственият син живее отгоре с двете деца, казвал съм го, той не слиза да види, майка си е забранил на децата да слиза. Он идва от другия край на София. Еми това е гориво, това е каквото и да погледнеш. Ангели са. Следователно аз напълно вярвам в човека. И следователно като вярвам в човека, ама индивидуализъм, персоналност, просто не ме интересува. На мене ми интересува делото на човека и из неговото излъчване. Като го погледна, след 30 секунди го прочитам от А до Я и мога да му кажа живота не на 9, на 90 поколения за него колко пъти се е прераждал и къде. Но това не ми е работа, защото както казва баба Янис, кое трябва да пестим баба Янис? Времето или енергията? Енергията. Благодаря ви за внимание. Поклон.